яйце това? А от самото колело си стреля, да ви кажа. Да, бе, да. Една част от колелото. И сега си мисли, че е свършила, обаче не. Това беше. Да, и сега пак бум. Да. Какво ги прави? Ей, тя много. Охо, гледай, какво става? Това е яко много. Какви палми. Да, като палми. Ги тия нежничките на него. Няма горе тук. Това е сега до финала. Бати якото. Еха, тия кръчета яха много. Гледай ги скъсно. Бах ти заряд. Ле. Бах ти лудницата, гледай. То се освети небето, бе. Вау! Ле, направо се освети небето. Това вече. Бах ти зарята. Ле. Е много яко. Бах ти лудницата. Кафай. Да, сега ще е за финал много яко. Да. Моста по лудия долу. Моста по лудия. Айде, всички нова година.